Марк Аврелий говореше за добродетел, но никога не е трябвало да прави пикс, за да купи мляко. Мързелът вече се е предал на системата. Възглавницата създаде WhatsApp група, наречена «Събираме се в края на месеца». А ти опитваш се да медитираш с отрицателен баланс. Ако спокойствието ти свършва преди лимита на кредитната карта, абонирай се. Тук философстваме преди да изпаднем в паника. Възглавницата казва, че парите не носят щастие, но самата тя винаги лежи върху кредитната ти карта. Преструва, все че е откъсната от света, че не ти трябва много. Но когато хаосът удари, ти подсказва да си поръчаш нещо сладко по доставка. Само за да успокоиш ума си, само за вътрешен мир. Тя е почти като коуч по емоционално утешение. Будистки монах с аромат на омекотител. Убеждава те, че самогрижата е да разсрочиш спокойствието си на 6 вноски с купон за нов клиент и ти се поддаваш. Купуваш нещо, което не ти трябва, изяждаш нещо, което не си искал и си обещаваш, че после ще оправиш нещата. Но после възглавницата отново е на главата ти, шепнейки, че не е моментът да бъдеш строг към себе си. Че капитализмът е прекалено жесток, за да мислиш за таблици. Че важното е просто да оцелееш. Но стоицизмът никога не е говорил за пасивно оцеляване. Той говори за съзнание. За това да не се оставяш на импулсите. Да погледнеш хаоса. И да избереш разума. Дори това да означава да не поръчаш нищо днес. Дори когато емоционалният комфорт е на 2 клика и 1 купон разстояние. Възглавницата се преструва на мъдра, но в дъното си просто иска още време. Време, за да отложиш дискомфорта. И накрая, философията остава просто още един отворен тап, докато количката за пазаруване е пълна, а самоконтролът изпразнен. Мързелът твърди, че мрази системата, че не може да понася тази лудост от продуктивност и консумация. Но щом получи известие за кешбек, се преобразява. Съпротивата изчезва при първия купон от 10 лева. Тя казва, че не е родена за тази надпревара, че иска само мир, простота, вътрешна връзка. Но има отворени 3 таба, единият с таблицата, която никога не попълва, вторият с видео за медитация, а третият с промоция на оверсайз свичър с безплатна доставка. Мързелът се е превърнал в стажант на системата. Оплаква се от въртележката, но се настанява в нея като в хамак, докато ти се опитваш да практикуваш стоицизъм между сметки, тревожност и обещанието, че този път ще стане. Но капитализмът е добър в маркетинга, а възглавницата е на негова страна. Защото когато се опитваш да станеш и да действаш, тя шепне: вече правиш достатъчно. Когато се опитваш да спестиш, предлага малка закуска. Когато искаш да кажеш не, ти напомня, че ако е платено веднага, има отстъпка. И тогава се поддаваш. Отново. И самоконтролът се превръща в просто красива идея в биото на Инстаграм. През това време светът се върти, системата печели, мързелът прозява, а възглавницата още си мисли, че това е почивка. Обеща, че ще се промениш, че този път ще организираш всичко, ще направиш таблица, ще използваш приложение за контрол на разходите, ще спазваш бюджета. Подреди разходите по цветове, даде им категории, дори сложи напомняния за падежите. Но тогава дойде импулсът, дойде известието. Само днес на промоция. Дойде мисълта. Само този път. А самоконтролът излезе за малко и още не се е върнал. Финансовият хаос не праща предупреждение. Той се появява в количката, в турбичката на приложението, в автоматичния клик на вече запазената карта. И се опитваш да бъдеш разумен. Но емоцията крещи още преди да си видял цената. И тогава идва най-опасната мисъл – заслужавам го. Стоицизмът говори за действие с разум, да не си роб на емоциите. Но кой мисли за добродетел, когато лимитът е изчерпан, а хладилникът празен? Истината е, че да живееш с дисциплина не означава да контролираш всичко. Означава да не позволяваш на отчаянието да взема решенията, да погледнеш сметката, да погледнеш баланса
и да не използваш това като извинение да се откажеш от себе си. Марк Аврелий не е живял в свят на кешбек и пикс, но знаеше, най-трудната битка се води вътре в нас. И понякога да спечелиш деня е просто това – да поемеш дълбоко дъх, да откажеш на собствените си импулси и да продължиш. Дори със страх, дори уморен, дори когато възглавницата шепне, че би било по-лесно да избягаш.